30 купи и още 2 или 3 победи. Не, много повече ми трябват. Абе, трудно ще стигнем. Ето вижте дека, с който играя. Предложете там някакви декове. Ето, картите, които имат предлагате декове. И ще пробвам с всеки дек една битка. Та, нека да започнем с отварянето. Добре. Джемове. Гоблинс. И тук ще е рера. Да. Нямам легендари, но много скоро ще направя някоя оферта. 600. Сигурно ще взема тази оферта. Опа. Не бе. И сигурно ще взема тази оферта и ще взема два мечка от 6 арена. И ще направя сигурно специален клип за това. Да видим. Да започнем първата битка. Турнаменти още мога да правя. Да започнем. Ой, ще си го запазя. За ето и че реч ми пусна, майко, колко бавен човек. И конт нищо не направи. Го пади от тук. Пускам Беби Драгана. Бебо Драгонджи. Теникия. Малко, ако ми свалиш Беби Драгана. Уф, добре. Добре, че си изкарах ангелите. Еръл. Там, което му е наименованието. Не бе, нищо там. Без ешка. Майко, той има гривярд. Омага. Той има гривярд. Аз нямам легендари. Омага. Преди малко играя с някакъв, дето има Инферно, Драган. Сега играя с някакъв, дето има гривярд. Но колата, неговата там е. Щеш да бъде моя. Ама. Като принцип. Да, сега ще ми свали колата. Няма нищо смешно. Нищо няма да му пускам на принца, защото не остана. Уич, тук да гази. Блейзери. Да видим. Майчице Бог. Не трябва стри да пусна. Добре, колата му пада. Ти здесь ми ги пускаш, брат. Ти пада. Чакай, пускам един балон. О, мамо. Скелет. Яза. Прям. Искай ги трите коли. Вече на 46 го оставих. Добре, първата битка взехме. Чество. Отварят ми се, както виждате. Не знаех, че не трябва да схъбят джемовете и се чудят някакви защо. Нямам джемове. Ето е причината. Сега. Правим един клан.
правим един клан. Правим един клан. И как се казва? Нека да помогна малко. Иллюминация. И... къде си бе? Къде си бе буква? Си бе! Две хора не мога да намеря буквата. Къде? Ето я. Иллюминатите. Иллюминатите. Каква картинка да измислим? Нещо по-така типично за иллюминатите. Като ги... Нещо по-така типично няма ли? Черепи има, я да видим. Така. Черепите са най-доброто, което трябва. Миналия клан, който направих, беше и това. Но сега не искам да е с това. Затова, да речем, ще е череп с това. Ау! Уф, ръката ме заболя малко изведнъж. Играй. Не бе, играй. Тебе. Не бе, играй. Ти. Без. Опа. Хакове. Не бе. Сейчас меня языка порву. Лист. Правя го за началото, за над 200 купи. Нищо няма да бро. Мисля да го направя само българи. И тук няма българи. Ето го България. България. Който иска да влиза. Който иска да влиза. Клана е празен, аз съм лидер. За сега. Settings. Играйте без хакове, please. Сейф. Сейф много. Да. Това една се занимава с тези неща. Който иска да влиза. Да, който иска да влиза. Ще помоля най-главно ShadowBG да влезе. Защото знам, че е голям пич. Също лайк и subscribe за него. И също се научи какво означава subscribe. Преди сигурно чухте лайк, subscribe и абонат за ShadowBG. А сега осъзнах какво означава subscribe. Ето, клан е празен. Който иска да влиза, никакъв проблем. Така, хора, мисля това за този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така, чупете бутона от натискане направо. Да съберем, ако съберем 10 лайка на този клип, ще има още един клип на Clash Royale, ако съберем 10 лайка. Това ще е този клип. Bye bye, my friend.